5 Run е безплатно съботно бягане, което ние наричаме свободно, но организирано. Свободно, защото всеки един желаещ може да се включи. Организирано, защото ние го организираме и накрая на финала всички участници получават време и място в нашата класация. Здравейте, казвам се Георги Станоилов и съм един от организаторите на 5 км Run. Бягаме всяка събота безплатно София, Варна, Бургас, Пловдив и Плевен и още 10 града. Всяка събота само в София бягат някъде между 600 и 800 души. Отделно имаме 2 км единствено и само за деца от 4 до 14. 5 км Run стартира 2013 година и към момента вече имаме над 31 000 регистрирани. С Геннадий Воробьов се познаваме точно тук от 5 км Run. Някъде 2016-2017 година Геннадий дойде при мене и каза: Жоро, искам да помогнем за тази прекрасна инициатива от нашата компания NetPeak. Можем да популяризираме вашето събитие, така че да достигне до колкото се може повече хора, да може да набира повече средства, повече участници и така нататък. Ние ще го направим абсолютно пробоно. Вау! Супер! Страхотно! Веригата XL Run е едно, бих казал, бутиково бягане. Ние бягаме състезателно срещу такса участие. Това е начина да се финансираме. XL Run стартира 2014 година. Спомням си, на първото бягане имахме само 2 дистанции. На първата финишираха 19, на втората около 21. Сега, към днешна дата, имаме събития, на които често прехвърляме 200-220 участници. Работата ни с NetPeak и начина, по който рекламирахме нашите събития, докарва свежи, нови участници на XL Run. Искам да благодаря на Геннадий Воробьов и неговия екип от NetPeak, които толкова години обгрижват абсолютно безплатно 5 км Run и по този начин правят нашата организация супер успешна. 5 км Run свободно, но организирано бягане.